човек. Къде е Дани? Аби, къде е Дани? Не знам! Човек, няма е тук, ама много е мръсно. Дани! Бе, къде е Дани, бе? А. Какво е това там момиче, бе? Абе, Еми, какво е това там момиче? Я да питаме, да не... Как се казва да попитаме? Хайде. Ехо! Ехо! Бе, как се казваш? Ехо! Ео! Ехо, как се казваш? Млъкнете! Защо? Коя си ти, бе? И какво правиш? Какво правиш? Не е ваша работа. Какво търсите в тази гора? Търсим нещо специално. Добре. Търсим моята братя. Единственото нещо, което знам къде се намира е колето, но едва ли ви трябва. Братство... Ама не трябва ли? Искаш ли да ти го намерим, ако случайно го намерим, да ни помогнеш? С това, което търсим? Съгласна съм. Да. Добре, хайде. Абе, ойче, да не е някъде тук, чакай. Ми, потърси де. Майко, ще се пребия. Намерих! Това ли е? Майко, ще се пребия. Сега ще го отбържи, стига да не пада. Намерих! Браво. Искаш ли помощ? Да, някой да го хванеш, но не в ойче. Добре ли си, Еми? О, горе-долу. Чакай да пострадам за малко. Оф, мале, милата. Аз ще да падна назад и тук да се щупа краката. Добре ли си? Еми, горе-долу ще ви разберем. Дали ще има последствия. Няма нищо ти, айде. Айде сега. Трябва да питаме Жизелина ли се казваше, бе? Май да. Абе, тя нали Дани го видя това в гората? Нали видя някаква Жизелина, дет крадеше? Това... Трябва да го вземем. Бързо! Опа! Моля, спусна го! Еми! Какво казваш? Не мога да я догоня. Спънала се! Бързо! Успя ли, Еми? Ето. Ти си крадла. Разкарай се от живота ни. Защо? Защо го... Идвам! Ще ви помогна. Само ако ми върнете колето. То е много важно за мен. Йойче, да й го върнем ли? Лъфаре, върни го на тая крадла. Какво търсихте? Братството. Да. Еми, намери си братята. Ето ги. Защо бягат от мен? Ето, щом кажа аз братство, всички твои братя се показват. Вау, бати магиосницата си. Ма аз съм по-голяма от теб. Аз съм вещица. Сега ще ти помогна. За какво? Да откриеш братството. Ама нали вече го открих? Те бягат от теб. Защо? Това ще ти помогна. Добре. Нали аз за това съм тук. Да, вау. Обаче, знаеш какво ми каза братството? Вчера ми каза, че трябва днес до полунощ да открия нещо много важно в тази скапана тайна гора. Сега отивам да им кажа да не бягат от теб и ще им обясня по нашински език, че ти си имам от братството. Това е!